Четете Светото Евангелие. Слушайте думите Христови и ще видите как сърцето ви ще се топли и как сърцето ви ще се умее да обикне всички хора, дори нашите врагове. Миналия път ние разгледахме първа глава от Светото Евангелие на Свети Марк, в което се говори за Свети Йоан Кръстител, за пророка Предтеча и Кръстителя Господен Свети Йоан, за кръщението на нашия Господ, и ние изтъкнахме колко важно е кръщението за нас, за нашите деца, колко много са отворени за бесовете и за всяка злоба на деня некръстените. Говорихме след това за изкушаването на Господа в пустинята от дявола и споделихме, че това е жребият на всяка християнска душа. След своето кръщение, след утешенията, които човек приема при Светото кръщение, неминуемо настъпва изкушението, изпитанието. Говорихме за първите ученици на Господа Исуса Христа и си пожелахме и ние да станем Негови малки ученици, Негови малки апостоли. Говорихме за Христос в Капернаумската синагога, как тогава Той изцери един болен. Говорихме за това как Той изцери Симоновата тъща и тя веднага стана и му прислужваше. А днес във втора глава от същото Евангелие по Свети апостол евангелист Марк, ние ще се спреме на завръщането на Христа в Капернаум и за Неговите чудеса там и за това как учениците на Христа, бидейки гладни, късали класове от една нива и заради това били обвинени, че нарушават съботата. След няколко дни Той, Иисус, пак влезе в Капернаум и се разчу, че е в една къща. Господ не е обичал да се шуми около Него, да се тръби около Него. Той всичко е вършил дискретно, не търсейки човешка слава, но не може да се укрие град на връх планина. И където и да биваше Господ, ние виждаме след Него да краче една тълпа, тълпа от утрудени и обременени хора. И се разчу, че е в една къща. В тази къща Той е проповядвал Словото Божие. Тогава се събраха мнозина, тъй че и пред вратата не можеха да се поберат, и Той им проповядваше Словото. Той им е проповядвал Божието Слово, така както никой пророк до този момент не го е проповядвал. Защото е съпровождал думите си с много любов и с дела на милосърдие. И дойдоха при него с един разслабен, когато носеха четворица. И като не можеха да се приближат до него поради навалицата, разкриха и пробиха покрива на къщата, дето се намираше той, и спуснаха одъра, на който лежеше разслабеният, парализираният. Това, че те е трябвало да занесат такъв тежък жив товар при Господа, ги е забавило и те не са могли да отидат на време. Когато пък са приближили къщата, в която е бил Христос, не само, че къщата е била изпълнена с хора, с слушатели, но и целият двор е изпълнен с слушатели и хора. Какво да направят тези нещастни хора? Казват, че за любовта преграда няма. Казват, че любовта е изобретателна. И ние прекрасно виждаме, че това е истина в следващото събитие, което ще предприемат носачите на болния. Те се качили на покрива, еврейските къщи са с плоски покриви,
които са били съставени от лека конструкция, разкрили са покрива и се спустали разслабления заедно с неговата носилка точно в нозете на проповядващият Господ. Господ Иисус Христос, който проповядва в този момент, чиято проповед по-човешки сега е смутена от един жест, не особено тактичен, не се е възмутил, не се е развикал. Какво правите? Виждайки, че всичко това проистича от една огромна любов към болния, от една огромна вяра към него самия, се отнесъл към тези хора с неизмеримо човеколюбие, с неизмерима любов, като видя вярата им. Иисус каза на разслабения: «Чедо, прощават ти се греховете». Защо Господ не постъпил направо като лекар? Защо не пристъпил направо към изцелението на болния? Защото причината за всички човешки болести, за всички човешки нещастни злини е грехът. И когато се премахне грехът, тогава и умът се просветлява, и волята става дейна за вършене на добри дела, и тялото се изцелява. Като видя вярата им, Иисус казва на разслабения: «Чедо, прощават ти се греховете». Първопричината за болестта е премахната – грехът. Там седяха някои от книжниците и размишляваха в сърцата си: «Какво тъй богохулства тоя? Кой може да прощава грехове, освен един Бог?» Ами нали точно Исус Христос е Бог? Ами нали точно Исус Христос е Син Божий, предвъзвестен от пророците? Нали точно тези книжници и фарисеи трябваше прекрасно да познават пророчествата и трябваше прекрасно да знаят, че деня на идването на Месия е дошъл? Колко жалко! Книжниците всичко това не го разбират, защото нямат любов. Защото за тях болката на ближния, на чуждия, не е тяхна собствена болка. И защото сърцата им са изпълнени с злоба и с завист. Какво тъй богохулства тоя? Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Иисус, веднага като узна с духа си, че размишляват тъй в себе си, рече им: «Що размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно да каже на разслабения: прощават ти се греховете ли, или да кажа: стани, вземи си одъра и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове, казва на разслабения: тебе казвам, стани, вземи си одъра и върви от дома си». Той веднага стана и като взе одъра си, излезе пред всички, тъй че всички се чудеха и славеха Бога, като казваха: никога такова нещо не сме виждали. Господ наш Исус Христос е сърцеверец. Той знае и най-тайната мисъл в нашите сърца. И Той с укор се обръща към книжниците и ги пита: защо размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа на разслабения: прощават ти се греховете ли, или да кажа: стани, вземи си одър и ходи? За тях, книжниците, по-лесното е той да опрости греховете му, защото това няма как да се види, няма как да се осезае от човешките сетива. А по-трудното е
това да излекува болния, защото те ще видят неговото излекуване и, или неговото неизлекуване. И доказвайки своята божествена власт да прощава и да задържа човешките грехове, Господ Исус Христос пристъпва към извършване и на самото чудо. Той вдига от болничният одър болния и той става здрав. Той прохожда не само с физическите си нозе, той прохожда и с духовните си нозе, за да се запъти, за да отиде при Бога и завинаги да остане при Него. Това е смисъл на Христовите чудеса. Да се лекува не толкова тялото, колкото да се лекува душата. И да се лекува тялото с една единствена цел, да се излекува и душата за вечно, за вечно спасение. Това е една картина и едно събитие, което може да се случи със всеки един от нас. Всички ние имаме свои болни около себе си. Психически болни, телесно болни, болни, които страдат с духа си, невярващи, може би еретици, сектанти. И те чакат от нас, ние, да ги положим на болничен одър и да ги заведеме при Христа, за да ги излекува. Колко покриви на къщи до сега сме разкрили ние, за да спуснеме нашите болни в нозете на Спасителя. Колко одъра на нещастни човеци сме понесли, за да заведеме болните, лежащи на тях, при лекаря на лекарите, Господ Исус Христос, за да ги излекува. Чуваме ли ние стоновете, писъците на страдащите около нас и готови ли сме да им помогнем така, както тези хора помогнаха на разслабления? Той веднага стана и като взе одъра си, излезе пред всички тъй, че всички се чудиха и славяха Бога, като казваха: никога такова нещо не сме виждали. Тоест, слава Богу, чудото им е помогнало те да повярват в Христа Исус. Защото слабата вяра се нуждае от бастуна, от патерицата на чудесата, които човек като види, като осезае чувствено, може да повдигне духа си и да усили вярата си. Но ние не се нуждаем от чудеса, за да вярваме в Христа Исуса. Ние трябва да обикнеме Христа ей така, както обичаме нашите деца и повече дори, както обичаме нашата жена, нашият мъж и повече дори, нашите ближни и повече дори. И когато ние имаме такава любов към Христа Исуса, тогава ние ще захвърлиме тези патерици, тези бастуни, с които сме проходили във вярата, но те вече няма да са ни нужни. Защото и сам Господ казва, че Божен е онзи, който е видял чудото и е повярвал, но още по-блажени са уния, които не са видели, а са повярвали. И като излезе Исус пак край морето, ние виждаме Господа непрекъснато сред природата. Господ наш Исус Христос е обичал природата. Той е бил много голям естет. Той бяга от стъгди, от площади, от тържища, от тълпите, любопитен народ, за да се осамоти в планината, да седне на морския бряг. Но това много рядко му се удавало, защото народът всякога е следвал Господа
И Господ никога не се отекчавал от Твоя народ и никога не е казвал: умръзнахте ми, оставете ме на спокойствие, оставете ме малко на мира. Защото за Господа най-голямата почивка, най-големият отдих беше да лекува болните, да възкресява мъртви души, да върши доброто. И излезе Исус пак край морето и всичкият народ дохождаше при Него и Той ги поучаваше. Като вървеше, видя левия Алфеев, който седеше на митницата и му казва: върви след мене. Той стана и тръгна след него. Левия Алфеев, това е свети апостол евангелист Матей. Преди да бъде призован за апостол и ученик Исус Христос, той значи е носил името Матей. Във връзка с това голямо събитие в неговия живот, призоваването му за апостол на Исуса Христа, той получава и ново име, а именно Левий. Евреите са имали този обичай да носят по едно, по две и понякога даже по три и четири имена. Първото си име евреите са получавали на осмия ден след раждането си в деня на обрезанието, а след това евентуално са получавали второ и трето име при много важни събития в своя живот, именно в чест на тези събития. А по-голямо събитие от това за светия апостол евангелист Матей през неговия живот могло ли е да има? Да бъде удостоен, да бъде призван, да стане ученик на Господа. Той стана и тръгна след него. Той веднага стана и тръгна след него. Без оговорки, без поставяне на условия, без въпроси. И това го прави богатият, влиятелният Матей, който се е славил и с парите си, и с големия си пост, който е заемал. Но след като той среща Господа, съкровището над всички съкровища, всичко за него, всичко около него става смет. И той тръгва доволен, щастлив, че е намерил скъпоценният бисер на своя живот, Господ Иисус Христос. И даже той толкова много се е зарадвал за това събитие, че е поканил у дома си своите колеги, митничари, бидници, все грешни хора, на богато угощение, на което е присъствал и Господ Иисус Христос с неговите ученици, за да сподели своята радост и да извърши едно добро на Господа, като го на гости. И когато седна на трапезата в къщата му, заедно с него седяха и учениците му и много митари и грешници, защото те бяха много и вървяха подире му. Книжниците и фарисеите, като видяха, че той яде с митари и грешници, думаха на учениците му: как тъй яде и пие той с митари и грешници? Книжниците и фарисеите не влезли в дома на Матей, за да не се осквернят, считайки митарите за грешни и оттук значи за нечисти хора. Те провеждат този разговор отвън, на двора. Но нали заради това дойде и Господ, именно да призове митарите, грешниците, да призове мене, митари и грешника, да призове тебе, митаря и грешника, а да обърне гръб на мнимите, на фалшивите праведници. Защото те, считайки себе си за праведни, явно, че не са имали нужда от Господа, от Сина Божий. Книжниците и фарисеите, като видяха,
че той яде с митари и грешници, думаха на учениците му. Как тъй яде и пие той с митари и грешници? А пък обърна гръб на нас праведниците. Не, не е обърнал гръб на книжниците, на фарисеите. Господ и с тях говореше, Господ и тях призоваваше към покаяние, Господ и техните домове посещаваше, но все без полза за спасението на душите им, защото те си останаха същите безверници, каквито си бяха и преди идването на Христос. Господ посещава и нашите домове. Да видим ние как приемаме Господа. Дали го приемаме като митаря Матей или излизаме отвън на двора и питаме се с възмущение как той тъй яде и пие с митари и с грешници. Като чу това, Исус им казва: здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние. Вие праведниците, които постите в понеделник и четвъртък, вие, които считате, че да се общува с грешници вече е велик грях, аз вас ви оставям като невъзможни за спасение. Аз съм сред тия грешните люди, които, осъзнавайки греховете си, търсят опрощение на греховете си. Учениците Йоанови и фарисейските постеха, дохождат и му казват: защо учениците Йоанови и фарисейските постят, а твоите ученици не постят? Това е фарисейския пост, за който стана реч в понеделник и в четвъртък, пост, който законът не го е изисквал. Но те, за да се покажат за по-праведни от обикновеният народ, сами си наложили този пост, който е фарисейски, лицемерен пост. По въпроса за опрощаването на греховете, кой може и кой не може да опрощава грехове, е ясно, че единственият опростител на човешки грехове, това е нашият Господ Иисус Христос. Но тази своя власт Той е дал на Своите апостоли, а апостолите по линията на преемствеността са предали тази власт чрез ръкоположението на епископите и на свещениците. По този въпрос свети Амвросий Медиолански и свети Йоан Златоуст говорят следното. Цитирам: кой може да прощава грехове, освен един Бог, който ги прощава чрез уния, на които е дал власт да прощават, пише свети Амвросий Медиолански. И на друго място добавя: това право е предоставено само на свещенослужителите. Последните по думите на свети Йоан Златоуст живеят на земята, а са поставени да се разпореждат с небесни неща. Получили са власт, каквато Бог не е дал нито на ангелите, нито на архангелите. Защото на тях е казано, на тях свещениците е казано: каквото развържите на земята, ще бъде свързано на небето. Каквото развържите на земята, ще бъде развързано на небето. И заради това ние, мирните православните християни, при изповед отиваме при свещенослужителите, а не се изповядваме, както протестантите, там насаме някъде, в скришна стая, мислики, че това, което споделим с Господа, то механически не се опрощава. Учениците Йоанови и фарисейските постеха.
дохождат и му казват: защо учениците Йоанови и фарисейските постят, а твоите ученици не постят? Иисус им рече: нима могат сватбарите да постят, когато е с тях младоженецът? Докле е с тях младоженецът? Те не могат да постят. Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава през ония дни ще постят. Тази притча има следното обяснение. Сватбарите, това са повярвалите в Господа Исуса Христа. Младоженецът е Господ Исус Христос. Щом има младоженец, трябва да има и невяста. Коя е невястата? Невястата, това е неговата църква. А самата сватба изобразява изкупителното дело на нашия Господ Исус Христос, чрез което Той ни избави от властта на греха, проклятието и смъртта и от робството на дявола. Докле с тях апостолите, младоженецът, Христос, те не могат да постят. Сега са времена на радост, на тържество. На една сватба човек отива да се развесели, да тържествува, да празнува. Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава през ония дни ще постят. Тук нашия Господ говори за своята кръстна смърт и за своето възнесение на небесата. И сега, понеже младоженецът Христос ни е отнет, ние постим. И Святата Църква още от апостолско време е постановила най-напред да се пости в сряда и петък, през Святата Четиридесетница, а след това по-късно е установила и останалите многодневни годишни пости. И светите отци ясно си се изказали по този въпрос, че в последните времена истинските православни християни ще се различават от лъжи християните по това, че ще спазват постите. Никой не кърпи вехта дреха с кръпка от небелен плат, инак новоплешитото ще отдере от вехтото и съдраното ще стане по-грозно. Вехтата дреха, това е Ветхия закон, Стария закон, Старият завет. Не белен плат, нов плат. Не беленият плат. Новия плат изобразява новия закон. Новият завет. Основна ръководна мисъл в Ветхия завет беше: страхувай се от Бога и ще имаш надежда за спасение. Основната идея на Новия завет е: обичай Господа и ближния си. И ето, не може новозаветният човек да благогоди на Бога, като изпълнява обредните предписания на Ветхият завет. Новият човек в Христа Исус се благогождава на Господа, като обича Господа, като обича ближния си и му върши милостиня. Никой не налива ново вино, ново вино, неферментирало вино, във вехти мехове. Инак новото вино ще спука меховете и виното ще изтече и меховете ще се изкъбят, но ново вино трябва да се налива в нови мехове. Тази притча е сходна по съдържание с притчата за вехтата дреха и небелиния плат. Новото вино, това е новия закон. Закона на любовта. Новият завет. Вехтите мехове, това е обредовият Моисеев закон. Не може, изпълнявайки предписанията на обредовия Моисеев закон, да угодиш на Бога. Защото Бог е дух и ония, които му се кланят, трябва да му се кланят с дух и с истина.
И случи му се да минава в събота през посевите. И учениците му, като вървяха по пътя, късаха класове. Обладнели те, за да завържат града си, са късали от класовете на нивата по край, която минавали, за да завържат града си. Това обаче се е считало поне от книжните фарисеите за грубо нарушаване на закона. Не заради това, че късали плодове от чужда нива, защото странници, пришелци, пътуващи са имали право да берат от плодовете на дърветата или на посевите, по край които минавали, за да се нахранят, но при условие, че няма да занесат нищо от това в къщи. Тогава в какво виждат книжните фарисеите нарушаването на съботния покой, на закона за съботния покой? В това, че учениците, късайки тези класове, ги триели с дланите си, за да падне зърното, което да изядат, което триене те се считали за вършитба, а вършитбата като тежък физически труд е бил забраняван да се върши в съботен ден. Но Господ ще защити своите ученици, като им приведе един пример от Ветхия завет. А фарисеите му рекоха: виж защо вършат в събота това, което не е позволено, т.е. вършитбата. Той им рече: нима никога не сте чели, що стори Давид, когато имаше нужда и огърня сам и ония, които бяха с него? Как влезе в Божия дом при първосвещеника Авиатар и изяде хлябовете на предложението, що не биваше да яде никой, освен свещениците, пък даде и на ония, които бяха с него? И думаше им: съботата е направена за човека, а не човек за съботата. Тази старозаветна случка, значи, става по времето на цар Саул, когато цар Саул преследва Давид, искайки да го убие. Давид с свитата си стига в град Нова, където по това време е била скинията, и поиска от първосвещеник Авимелех, тук пише Авиатар, обаче де-факто това е първосвещеник Авимелех, но няма противоречие, тъй като често явление в Ветхия завет е било бащите да носят имената на синовете си и синовете да носят имената на бащите си. И понеже първосвещеника Авимелех не е имал обикновена храна, с която да нагости Божия помазаник царя, свети пророк Давид и неговата свита, той им предложил това, което имал. 12-те хлябове на предложението, които свети Давид приел с благодарност и споделяйки ги с своите войници, заситил глада си. Защото първосвещеника, нарушавайки буквата на закона, е изпълнил неговият дух. Защото един закон, един канон има буква, но има и дух. И християни на новия човек в Христа Исуса трябва да се стреми да изпълнява духа, а не буквата на закона. Разбира се, първосвещеника Авимелех скъпо е заплатил за това свое действие на милост спрямо Божия помазаник свети пророк и цар Давид. Там е имал един човек, който е станал свидетел на това събитие с името Доик. Той докладва на цар Саул какво е направил първосвещеник Авимелех, и Саул, разгневен от постъпката на първосвещеника, го извикала и го убива заедно с всичките му синове, с изключение на един от тях. И думаше им: съботата е направена за човека, а не човек за съботата. Тъй, че син човечески е господар и на съботата. Защото съботата е сътворена, преди всичко през нея се върши добро. И когато през нея се върши добро, това е идеалното изпълнение
на закона за съботният покой, тъй че Син човечески е господар и на съботата. Тази събота е небесният покой в Царството Небесно. Това е раят. Ние, обременени от толкова големи грехове, не заслужаваме съботния покой, новозаветния съботен покой. Рая, древната наслада, Царството Небесно. Но вярвайки, уповавайки се, че Син човечески е господар и на съботата, господар и на Царството Небесно, на рая, на древната наслада, ние, вярвайки в Него, каяки се за греховете пред Него, пред Той е чуден Син Божий и Син човечески, господар на съботния, новозаветен покой, господар на рая, вярваме, че въпреки греховете си, Той ще ни ги опрости и ще ни въведе в своето вечно блаженство. Слави Бог!